В това видео ще ви разкажа какво предстои и каква е идеята зад този канал. Здравейте, драги ми спахурковци! Аз съм Илияна Захариева. Отдавна искам да стартирам свой YouTube канал и днес просто реших да го направя, без да чакам перфектния момент. Обикновено съм голям перфекционист и искам да изпипам нещата до край, но осъзнавам, че това само ме забавя и не води до никъде, затова днес реших просто да действам. Интересувам се от психология, духовно развитие и начина, по който човек може да живее осъзнато, без да губи своята идентичност и стил. Смятам, че вътрешното израстване и автентичност са в основата на истинското щастие. Уча дентална медицина и за мен здравето никога не е било просто физическо. Често то е свързано с вътрешния свят на човек. Имам много хобита и интереси и понякога е трудно да събера всички тези неща на едно място и затова е този канал. Тук ще споделям мисли, наблюдения и интереси, които за мен имат смисъл и предполагам, че за част от вас тези неща също ще имат смисъл. Утре ще снимам още, така че ако ви е интересно, вижте следващите видеа в канала ми.